Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес имаме доста интересно видео, тъй като ще преобразяваме стари дрехи или по-точно ненужни дрехи в нещо по-интересно, по-готино и като цяло ще правим старите дрехи нови. В момента седим от две седмици вкъщи и предполагам, че това видео ще е доста полезно за някои от вас, тъй като 100% всеки един от вас има поне една тениска, която не използва или нещо, което не би носил така както изглежда в момента. Затова направих това видео, за да преобразим някои от нещата, които имам аз. Ще ви дам примери какво можете да направите и надявам се това видео да ви хареса. Ако темата ви заинтригува, продължавате да гледате. Също така искам да кажа, че видеото е снимано на няколко части, в смисъл снимах го няколко дни, тъй като нямаше как да направя всичко едновременно, също така някои от идеите ги мислих малко по-дълго. Затова, да, това исках да кажа. Продължавайте да гледате. Сега ще направим дънки. Едната част от дънките искам да е по-светла и това се прави с белина. Тази белина е много опасна, така че не го правете сами вкъщи това. Аз ще го направя, но вие не го правете. Ще сложа още едни ръкавици, защото просто ме е много шубе от тази белина. И също така... Добре, започваме с фал старт. Аз не ви довлекох. Това две леви ръкавици ли са? One hour later. Що се оправим? Първо ще си сложа очила, защото наистина много ме шубе. Второ ще си сложа маска. За всеки случай, разбирам. Единият крачок трябва да стане по-светъл от другия. Ето я бутилката с отровата. Аз си взех някаква, каквато трябва да мирише хубаво. След малко водата ще ми изтине, затова говоря бързо. И... Добре, сипваме. Още ли трябва да сипа? Тук намерих някаква стара метла, сега ще начискаме с нея. Само да сложа ръкавицата отново. Добре. О, вътре имаше вода, няма нищо. Минаха около 3 дена, 4-5, след като... Добре, мина една седмица, след като си бъдисах дънките. И сега ще ги покажа. Просто трябваше да измисля още идеи и просто не знаех какво да направя. Затова снимам сега, тъй като 2 седмици, 3-4 ще седим вкъщи. И ще правим разни неща с дрехите си. Както вече знаете. Ето ги дънките. Ето така се получиха. О, на камерата изглеждат малко по-светли, отколкото са всъщност. Виждате, че тук има още едно петно, което е по-тъмно. Отзад се вижда повече, че са по... Но на камерата си изглеждат по-светли, отколкото са на живо. Затова ще ги пуснем още веднъж, да се... Отново ще ги пусна в белина. Идем горе на тераса да ги направим. Пък вие през това време гледайте другите неща. Общо взето имам някакви тениски, които наистина няма да използвам. Затова реших да ги трансформирам в нещо друго. Сега ще ги намеря. Това са трите тениски, които реших да трансформирам. Едната е ето тази. Тя е доста стара, мисля, че е на около 2 години и по принцип е еска, но е доста оверсайз такава. Другата е ето тази. Много си я харесвам, обаче дължината ѝ е нито къса, нито дълга. И искам просто да я отрежа. Няма нищо друго да я правя, просто ще я отрежа. И... Ето тази, която е отново S и от Бершка. Обожавам принта ти, но тя е прекалено дълга и въобще не прилича на S-ка. Затова днес нея ще я преобразяваме най-много. Тази искам да дойде горе-долу до тук. По принцип, мога да ви дам един лайфхак. Режете тениските до етикета им, който е отвътре, ако не сте го отрязали, разбира се. Защото тогава става кроп топ.
За да направим тази тениска, ще ни трябва тениската, ножица и текстилно лепило. Аз използвам ето това. Просто ластик. Трябва ни ластик. Взех един дебел и взех тънък. Тъй като не мога да го правя с една ръка, просто първо ще ви обясня. Обществото, моята тениска, да кажем, че искам да е до тук. Ето така. Но ще трябва да я отрежим с 3 пръста повече. Т.е. горе-долу тук. Първо ще я отрежа и ще ви покажа какво продължаваме да правим. След като отрязахме тениската, ето, отрязах я, трябва да примерите талията си, т.е. там където искате да минава тениската с ластика. Взех нужната дължина на ластика, също така забравих да ви кажа, че ластика трябва да ви е плътно-плътно по талията, особено ако тениската ви е оверсайз. Сега, следващото нещо, което ще направим, е да обърнем тениската наобратно. Ето така. И я слагаме с лицето към нас. Слагаме ластика. Ето така. И трябва да ви стигне мястото, за да обърнете реално плътта. Не знам дали се вижда достатъчно добре, но като цяло това трябва да се направи и да се залепи по цялата дължина с текстилното лепило. След като сте го залепили, трябва да вкарате ластика вътре и да оставите реално едно малко отворче, след което да вкарате ластика вътре. Много трудно става, повярвайте ми. Залепих край, сега го чакам и ще ви покажа крайния резултат. Ще направим още две неща. Едното е потник, един жълт потник, който го взех от детската Зара. Ето така изглежда потника. Взех го миналата година. Много ми хареса надписа, както и цвета и материята, всичко ми хареса. И си го носих доста, обаче в момента не ми харесва отново дължината, защото просто тя е една никаква и самия потник, тъй като е все пак детски, няма талия и затова искам да го отрежа. Отново ще го, просто ще го отрежим. И второто нещо е ето този пуловер, който взех от H&M и те са буквално нон-стоп там. Отново дължината му е много странна и нито става за огащване, нито става за носене така. Добре, правете се, че ви го чувате това. Затова ще го отрежим и ще нарисуваме нещо на него, защото просто не ми харесва чист пуловер. Ще го нарисувам, не съм измислила още какво, но в процеса ще го измисля.
цветовете на остатъците от пуловера и от блузата. Много ми харесват, особено от потника. Той е такъв трикотаж и е доста готин цвят за лятото също. Както и ето този от пуловера, който остана. Много ми харесват, затова ми дойде идея да направя с тях скрънчета, без да ги шием, тъй като аз съм с две леви ръце. Както видяхте до сега, ще използвам ето такъв ластик и първо ще започнем с ето тази блуза. Какво ще ни трябва? Ще ни трябва ножица, текстилно лепило. Текстилно ли се нарича? Да, текстилно лепило мисля, че се нарича. Аз използвам ето това, както ви показах преди малко. И нещото, което ще режем. Също така ви трябва някакво бурканче. Просто ще го разрежа отстрани на шева. Така. И сега ще използвам горе-долу 4 пръста от това. Гледайте да няма никакви шевове по него. Така, нека го отрежем. Не ви трябва да е много дълго, така че горе-долу. Ето толкова. Така, не, абсолютно не е задължително да е равно, тъй като сега ще сгъваме краищата. Така. Така. Сега взимаме бурканчето. Плътта трябва да го държите от грозната му част, ако мога така да го кажа. Ако има такава грозна част, защото на някои плътове си личи, прено ако е велур. В моят случай не личи, така че го слагам както ми дойде. Сега, слагаме плътта около буркана. Мисля, че даже това ще е доста, доста голямо. Така че малко ще го скъся. Ето сега. И слагаме ластика отгоре. Това буквално не знам как ми ще тукна да го правя, но да, нека пробваме. Боже пък да се получи. След като сте направили тази прелест, така да го кажем, вадим лепилото и започваме да сгъваме, като правим ето, буквално не знам как, колко се вижда, чакайте малко, така му. Просто го взимаме и го леко го пригъваме навътре, ето така, горната част, долната част, момент само. Ето по този начин и го и го слепваме ето така. Не знам дали го виждате, надявам се, че го виждате. Да, ето така ги обръщаме и ги слепваме. И така по цялата дължина, ширина. Да. Като стигнете до края, просто пъхнете в едното крайче другото. Чакай. Така. Просто го пъхнете едно в друго и го залепете. Не е толкова трудно, така че щом аз го направих, значи според мен и вие ще успеете. И сега да видим дали е станало скрънчи или просто ще седи като кръгъл ластик. Сега просто го залепа хубаво. Така. И го махаме. Ако да го посмачкам. Хора, получи ми се скрънчи. Скрънчите се получи, успешно е. Успешно е, да. Може би трябваше да използвам малко повече плат, но пак е скрънчи. Да направим второто скрънчи с същата история, само че с друг плат. Сваляме го. Много да го намачкаме. Това скрънчи стана по-голямо. Определено стана по-голямо. Но отново е кют, отново е готинко и ще си го използвам заедно с пуловера. Но стана наистина по-дебел. Въпреки, че ги мерих и бяха еднакви, но
Това стана доста по-голямо. Доста. Но все пак, за кокчета мисля, че ще е готино. Ето ги двете скрънчета. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми. Също така, ако някой реши да повтори някои от тези идеи, може би споделете я в Инстаграм, за да мога да я харесам, да я видя, да я коментирам. Също така за Инстаграм, това е моят Инстаграм. Ако някой да го последва, да го последва. И ще се видим скоро. Чао!